Здравей, благодаря ти, че си част от предаването Made in Green. EDF предлага първите зелени облигации в Европа за финансирането на ядрена енергетика. Знак за какво е това? Здравейте, благодаря за поканата. Трябва да отбележим, че Electricité de France направи успех с това първично публично предлагане, като набра 1 милиард евро от тези зелени облигации за финансиране на ядрената енергетика, тъй като първоначално инвеститорите очакваха да наберат около 500 милиона евро. Тоест набраната сума, която се емитира на първичното публично предлагане, е двойно повече, така че това може да се счете за успех. И тук определено спомогна за това, че всъщност тези облигации са първите според европейската таксономия. Тя беше разширена миналата година с оглед на кризата на енергийни доставки в Европа, предизвикани от COVID-пандемията и последвалата война в Украина. Така че европейската таксономия се разшири, като призна природния газ и ядрената енергетика като зелени източници, което всъщност ще остане в сила до края на преходния период за декарбонизация, т.е. 2030 година. И по този начин се разширява достъпът до кредитиране и до финансиране точно за изграждането на нови ядрени мощности и газови такива. Така че Electricité de France реагира много бързо и се възползва от промяната в европейската таксономия, и това е новото при тях. Тъй като всъщност зелени облигации Electricité de France емитира от 10 години, но това е първата, която е според новите правила на европейската таксономия и първата толкова успешна, тъй като за този 10 годишен период, откакто дружеството емитира такива облигации, е успяло да набере 10 милиарда евро на фондовия пазар, докато тук само с един търг успя да набере 1 милиард евро инвестиции. Доколко може EDF да даде пример на останалите такива компании? Ще видим ли един такъв бум именно на зелени облигации с цел да се инвестира в ядрена енергетика? Бум в зелените облигации има от няколко години насам, тъй като така, това е новото модерно за финансовите пазари и интересът към тях е голям, въпреки че има много критики и заради така нареченото зелено измиване. Но по принцип светът се е насочил към декарбонизация, макар и някои страни да се движат към нея с по-бавни темпове, други с по-бързи, така че те не са новост. Канада първа емитира през 2021 такива зелени облигации, които се радваха на интерес, и то отново за финансиране на ядрена енергетика, но там правилата са други, тъй като Канада е извън Европейския съюз и прилага своя собствена програма за декарбонизация, която следва. Тук се отваря врата сега да се финансират именно изграждането на нови ядрени мощности, които са едни от най-скъпите инвестиции и капиталовите разходи са изключително високи. Така че чрез емитирането на зелени облигации в правилата на европейската таксономия се отваря врата за много такива нови проекти, които трябва да наберат необходимия капитал до 2030, и в тази връзка ми се струва, че е логично, предвид, че изграждането у нас на едни такива нови ядрени мощности ще е капиталоемко, би могло да се прибегне до такъв инструмент за финансиране, който определено, ако се излезе на чуждестранните пазари, тъй като нашия тук фондов е слаб, предполагам, че би имало голям интерес. Каква ще е бъдещето на ядрената енергетика, тъй като тя влезе в крайна сметка в таксономията на Европейския съюз като чиста енергия? Ами в COP28 тези дни се чуха много интересни анализи на експерти, които утвърдят, че ядрената енергетика трябва да се утрои като мащаби и като мощности до 2050, ако искаме да имаме нискоемисионна икономика. Тоест в момента световният дял на ядрената енергетика е между 10 и 12%, което ще рече, че до 2050 трябва да е около 35%, ако искаме да намалим въглеродните емисии, да забавим глобалното затопляне. Тук, само да се върна на Electricité de France, имаше проблеми с ядрената енергия, които във Франция специално и с EDF, която е най-голямата атомна компания в Европа, беше предизвикана от това, че Франция като една от страните, които са в пионерите на ядрената енергия, имаше криза известно време, предизвикана от това, че повечето от ядрените и реактори, които са над 40 годишни, имаха проблеми. Имаше корозия, бяха излезли в планови ремонти, други в аварийни такива, и половината от ядрените мощности не бяха налични. Така страната изпадна в енергийна криза и от
износител номер едно на енергия, се налагаше да внася от съседни държави като Германия. Имаше страшна необходимост да се наберат финанси, за да може да се прибегне до ремонтирането на тези ядрени централи във Франция, за да може да се спре тази енергийна криза. И в този смисъл миналото на EDF, близкото минало, никак не беше розово, тъй като компанията беше изправена пред фалит. В крайна сметка правителството и президент Емануел Макрон там решиха да я национализират и си върнаха контрола над нея, като я оздравиха. И по този начин емитирането на зелените облигации, с които да се финансира ядрена енергия, според мен, освен че вече са според правилата на европейската таксономия, интерес към тях имаше и именно това, че компанията беше стабилизирана с помощта на френското правителство, тъй като това стана буквално преди няколко месеца, през юни 2023, приключи процеса, тъй като частните акционери обжалваха това национализиране, което струваше на държавата 10 милиарда евро, но в крайна сметка за пръв път компанията от 2,5 години успя да приключи последното 3 месечие на печалба. Всяка една държава ли ще може да се възползва от тази опция да имитира зелени облигации, именно за да финансира ядрена енергетика, и какво трябва да се случи, за да може всяка държава да го направи? На ниво Европейски съюз всяка държава би могла да имитира едни такива емисии и доколко интересът към тях ще бъде голям, безспорно ще има такъв, но доколко ще са успешни, някои предполагам ще са по-малко успешни, други не, тъй като това зависи най-вече от размера на компанията и на пазарите, които тя би привлякла като така, доставчик на електроенергия. Естествено, по-малките компании тук в Централна Източна Европа биха имали един по-малък успех на едно такова публично първично предлагане. Но пък други компании в по-големите страни, където и пазарът електроенергийния е много по-голям, какъвто е случаят с EDF, безспорно биха се радвали на по-голям успех. И това е бъдещето до този момент. Остава 6 години до края на преходния период, така че това е периода, в който трябва да се наберат необходимите капиталови разходи и да започне изграждането на нови ядрени мощности, тъй като около 40% от тях в Европейския съюз са вече остарели, предстои през следващото десетилетие да излязат от употреба, както и към края на 2030 година до 2040 предстои нашите два ядрени блока, 5 и 6, да бъдат изведени от употреба. Именно какво ще се случи обаче в България с ядрените мощности? Какво е бъдещето тук и как може да се разреши проблемите? Това, което в момента е предприето на ниво политика от правителството, е добър ход, тъй като изграждането на два нови ядрени блока, 7 и 8, било то с технологията на Westinghouse или някоя друга, това не е толкова значение. Важното е да имаме действащи, работещи ядрени централи, които да осигурят баланса на електроенергийната система, когато делът на възобновяемата енергия нарасне до толкова, че да имаме нужда тя да бъде балансирана, тъй като ядрената енергия в един момент ще надмине зелената енергия, ще надмине в един момент като мащаби ядрената, но все още няма да е достатъчно устойчива и в такива зимни месеци, каквито имаме в момента, ще имаме нужда от ядрена нискоемисионна енергия, която да балансира зелената такава. Тоест от въглища директно да преминем към възобновяеми енергийни източници няма как да стане без помощта на ядрена енергетика. Само да разчитаме на зелената енергия на този етап технологически не е възможно, тъй като системата електроенергийната трябва да бъде балансирана. Тоест, там, когато има недостиг на електроенергия в такива периоди на зимни месеци, било заради това, че възобновяемите енергийни източници не могат да произвеждат достатъчно енергия, която да осигури необходимото потребление и консумация, разбира се, че имаме нужда от нови стабилни мощности и ядрената енергия безспорно, въпреки че имаше дебат, се оказа нискоемисионно, това никой не го отрича. Там по-скоро страховете са относно безопасността на ядрените централи заради ядрени аварии в близкото минало. От въглищна на възобновяема енергия, да, ще преминем, но мястото на ядрената енергетика остава трайно, дори и след преходния период. Да поговорим и за електроенергийните мрежи в Европейския съюз, които са ключови за зеления преход. Как ще бъдат гарантирана тази свързаност, наименно на електроенергийните мрежи?
Електроенергийните мрежи са ключов компонент за нормалното функциониране на електроенергийните системи в Европа, тъй като ние ако имаме енергийни източници, каквито са ядрените централи, каквито са възобновяемите енергийни източници, няма как да получим тази енергия, ако нямаме стабилни електроенергийни мрежи. И в това число тук Европейският съюз предстои да финансира, при това с доста голям капитал, модернизирането, тъй като голямата част от енергийната инфраструктура на Европейския съюз е технически устаряла и се движи с по-бавни темпове нейната модернизация, за да отговори на нарастващото присъединяване на зелените източници към енергийната мрежа. 23 милиарда евро, ако не се лъжа, за миналата година бяха капиталовите инвестиции, което беше отчетено в крайна сметка от Европейската комисия като недостатъчно, тъй като до 2030 цялата електроенергийна система, мрежите и разпределителната система в Европейския съюз се нуждаят от над 500 милиарда евро капиталови инвестиции. Как ще бъде гарантирана обаче и по-евтината, и по-чистата енергия в Европа? По-евтина ще стане с нарастването на делът на възобновяемите енергийни източници, тъй като енергията, произведена от тях, към този момент се остава най-евтина, тъй като и разходите за експлоатацията им са най-ниски. Естествено, и след като се изплатят капиталовите разходи на новите ядрени мощности, също ядрената енергия се остава една от най-ниските, най-евтините енергийни източници, когато има висока производителност. И в това число тук само искам да отбележа нещо важно, което Европейската комисия одобри съвсем наскоро в тези дни, е нов план, който да модернизира европейската електроенергийна мрежа, който засяга пряко и България, тъй като тя фигурира там в три проекта, които са с общо европейско значение от общо 116. Единият от тях е изграждането на връзка, която да осигури преноса на водород от Гърция до България. Всъщност това най-вероятно ще стане през сега действащия газопровод Комотин и Стара Загора. Другото, което обаче трябва да отчетем по-скоро като негатив, е, че най-вероятно проектът за възраждането на петролопровода Бургас-Александрополис няма да получи европейско финансиране, тъй като планът TEN-E беше преразгледан тези дни и в него вече фигурира забрана да се финансират с европейски средства инфраструктурни проекти за изкопаеми горива, какъвто е петролопровода Бургас-Александрополис. Това означава, че някои хора, които се надяваха този проект да замени доставките на петрол от Русия, ще трябва да се изгради изцяло с държавно или с частно участие, но не и с европейски средства. Какво му е бъдещето тогава, ако все пак не се намери частен инвеститор? Аз не мога да кажа какво е бъдещето. Проектът все пак не е чак толкова непосилен и скъп. И ако се направи съвместно между България и Гърция, се осигури публично-частно инвестиране, би могло да се случи. Според мен определено това ще скъси пътя на доставките, тъй като определено ще имаме нужда от нови доставки, когато изтече и дерогацията на руския петрол. Но с оглед пък на по-дългосрочен план на декарбонизацията и отказът от изкопаеми горива след 2035, не знам доколко такъв проект с по-кратък срок на действие би бил рентабилен. Най-вероятно не. Но за да се гарантира моментната стабилност на доставките, изграждането не би отнело повече от 2-3 години. Така че тук трябва да се направи една полза, един анализ на приходи и разходи, какво би струвало и каква би била възвръщаемостта, за да се обоснове икономически един такъв проект. Друго обаче, което само извинявай, че те прекъсвам, искам да довърша. Другите два проекта, които влизат в сегашния план за приоритетни проекти на Европейския съюз за модернизация на електроенергийните системи, е България да получи финансиране по така наречения коридор Север-Юг, в който попада страната ни попада в изграждането на възобновяеми източници в Черно море. Така че там се говори отдавна за офшорни вятърни паркове, особено в северната част на българското Черноморие, и би било добре страната ни да се възползва, тъй като делът, който Брюксел залага на офшорните вятърни енергийни източници, е доста голям. В момента у нас имаме изоставане точно в дела на вятърните паркове. Фотоволтаиците са така обект на инвеститорски интерес, тъй като и разходите при тях за изграждането са по-малки и възвръщаемостта е по-бърза, а и гарантират повече по-висока производителност. И третият проект, който България, по който България би получила финансиране по тази мярка, е превръщането на
всъщност електролиза, от която да получим възобновяем газ или така метан, който да замени доставките на природен газ. Това е бъдещето и една сравнително нова технология от 3-4 години, която до момента не беше в полезрението на европейските политици, но сега виждаме, че получава приоритетно финансиране, тъй като с оглед на газовата криза от миналата зима, когато настъпи войната в Украйна, ако ние имаме производството на един такъв метан чрез електролиза, това би заменило голяма част от доставките на природен газ за страните, за страните от Европейския съюз, за които Русия беше основен доставчик преди войната. Чрез тези проекти ли България може да си осигури така необходимата енергийна диверсификация? Да, чрез тези проекти и разбира се, чрез една далновидна политика и така навременно изготвяне на планове, тъй като в последните 2 години виждаме, че имаше забавяне в националните политики и в голяма част от плановете. Националният план за възстановяване и устойчивост беше преразгледан много по-късно. В момента се готви промяна в интегрирания план в областта на климата и енергетиката, който също закъснява и виждаме, че всъщност България загуби немалка част или е на път да загуби немалка част от европейските средства или пък ще ги получи със закъснение, пък това съответно забавя изграждането на новите инфраструктурни проекти и на модернизацията на електроенергийната система. Много ти благодаря за този разговор. И аз благодаря.